Премиери в Софийска опера и балет. Месец март. Любовен елексир. Опера от Доницети. На 16, 17, 18, 23 март и 1 април. Месец април. Американски балет за България. На 19, 20, 28 и 29 април. Концерт на Красимира Стоянова. 23 април. Очаквайте през месец май премиера на операта на Вагнер «Зигфрид». 22, 25, 27 и 30 май.